Преди една година купих земя с една мечта – да започна спокоен живот в хармония с природата и да отглеждам собствената си храна. Живот, който е прост, но същевременно дълбок. Живот, в който има място за същината, за творчество и за истинско присъствие. Живот, в който нищо не е спешно, а всеки ден следва естествения ритъм на природата. Пътят не е лесен, срещнах много предизвикателства, които понякога ме караха да чувствам, че вървя по-бавно, отколкото ми се иска. Имаше дни, в които всяка малка стъпка изискваше много повече усилия и търпение. И знам, че такива моменти ще има и занапред. Щастието зависи от мислите, които избирам да следвам и от действията, които предприемам всеки ден. Затова продължавам напред. Спокойно, с постоянство и с любов, ден след ден, малко по малко, преобразявам тази земя със собствените си ръце в мястото, за което винаги съм мечтала. Още от самото начало най-голямото ми желание е да създам хранителна гора. Място, което да ме храни, да ми носи изобилие и да ме учи да живея в ритъма на природата. Следващата ми стъпка е създаването на постоянни лихи за бъдещата зеленчукова градина, а през есента ще засадя първите овощни дръвчета и плодни храсти. Началото на една мечтана градина, която ще расте заедно с мен. А това пътешествие започна по един неочакван и красив начин, с цветна ферма, която създадахме заедно с моя приятелка. В края на миналата година изподелих, че бих искала да засадя няколко цветя. Само няколко, но мечтите понякога растат по-бързо, отколкото очакваме. Скоро няколко цветя се превърнаха в 7 лихи, всяка с дължина около 25 метра. Избрахме едногодишни цветя, които отгледахме от семена – цинии, космос, слънчогледи, лимониум, амарант, далии. За да ограничим растежа на тревата, покрихме част от пътеките с картон и дървен чипс, а лихите с геотекстил. Всяка малка стъпка беше направена със мисъл за бъдещето и с уважение към земята. Разбира се, направихме и много грешки по пътя, от които да се получим.
Надявам се това видео да вдъхнови поне един човек да повярва в себе си, да му напомни, че големите промени започват с едно малко решение и че всяка мечта може да стане реалност, когато е подкрепена с постоянство, търпение и любов. Никога не подценявайте силата, която носите в себе си. Вярвайте в мечтите си, дори когато пътят изглежда бавен. Пожелавам ви смелост да започнете, търпение да продължите и вяра, че животът, за който мечтаете, е възможен.